Вместо да говоря още, искам да ви изсвиря една композиция, която се роди в Антарктида, когато бях, и тя се нарича Вълчи залив. Теодосий Спасов. Това е Тео, секунда цяло. И аз имам нещо за теб. Каквото може да бъде. Ами това е пропуск към света на киното, който ние с много любов връчваме на Теодосий Спасов. В фестивала има към 180 филма. Ако можеш всичките да ги гледаш, израдвам. It's a pass to the world of cinema, which I would like to give to Teodosii with lots of love. The festival includes around 180 films. I hope you can see them all.